Alkışları görmüyoruz, bilecek alkışlar gelsin. Aynı zamanda Köstük ve Köstüçkü'yü de davet ediyoruz. Evin en sabah uyanınca pencerede el sallama. Cause I'm
Beni tanı, boşaltmasın. Onları da alır mısın? Yoksa melek sen miydin? Atladın ki cennetin. Atladın ki cennetin. Yaşa dedi, yapma dedi. Helal olsun.
sana ne, sana da ne, boyun alınmış niye dedim sana. Thank you.
Alex Nilo, Rektos, Benzano, Beine, Petrich, Beine, Beine, thank you.
Ajde, huligan!
Thank you.
Šturis. Po patroj. Po palička. Thank you.
хората, понеже ще посреща моето семейство. Майката и бащата ще захранят малко семейство с хляб. Не, първо ще си. Хорос, трапеза. Беранчик. Ще захранят малко семейство с хляб и мед, за да станат живота. Обязаме цвърна и гледа. Або да извенти за съркърбата, або да извенти! Алтъш, Рокма, алтъш! Билкен, або да извентите! А сега майката! Дай бъдете ми ще направя много десетки си. Айде, за късници да бе има. Шукава Мару Меха. За късници. Да бе че мъжаха. Пригате долу, пригате. Това е печека на Кути. Семейство, обърнете се един към друг с гръб. Който ще ти по-голямото пънче, той ще ти мандал в къщата. Едно, две, три! Пълката ще ти мандал в къщата. Тя ще ти мандал в пънче. Цитвай гръба и домина, че гръбни. Абе, цигари, къде бъде песата? Къде? Тално, спокойно, това е важно. А, за отначено. А сега кръстника ще твори бутилка шампанско. Ако гръмне първо душе, момче, ако не гръмне близнаци. Яша, айде! Ама не смейте за кръстника! Първо душе, със сигурност, момче. Чашите се пият до дъно и се чупят за щастие. Чакайте малко, чакайте. И не на здравица направите. На здраве направите с кръстниците. На здраве с кръстниците. Обизвяваме с този век. Не че перекете, гледайте на двата гри. Чашите се пият до дъно и се чупят за щастие. Хайде, до дъно. Ще хвата чашите да не ми дадат. Булката малко по-напред, така. На три хвърляте чашите, без да гледате за глас. Едно, две, три! На колкото парченца, колко си ми парченца и парченца във вашата.
беше шампанското. Горчиво! Горчиво за моето семейство! Горчиво! Горчиво! А сега за кръстниците едно горчиво. Да покажа как става истинското горчиво. Кръстнезена е камера, че ги е. За спомен. А шо да помогата? Благодаря, Маркеса. А сега първият брачен танц е специално. Чакайте, колеги. Сега булката ще върли букета. О, деликан дече, деликан дече. Саври мен кака. Деликан дече, деликан дече. Булката ще върли букета. А сега специално за младоженците
беше първият брачен танц специално за кръстниците. И след това следва посрещане на тортата. Ади сега жада. Виза биша, yes. Кършма се луча. Ада на давара язда. Азалек, нега не да мата черепа си, не е кръстничка, тя си дърс. Айде, айде. Айде, само да ги взете и танцва, не да ви дърс. Thank you.
Thank you.
заедно. Господин ми кача да дойде тук. Заявлявам се.